Финалисти в гласуването на Хижа на годината 2016. Хижа Амбарица. С грижите на Ема Гатева от няколко години хижата сякаш възкръсва за нов живот. Хижа Ехо. Разположена в сърцето на Националния парк Централен Балкан, между двата резервата Царичина и Козия стена. Хижа Иван Вазов. Единственият представител на Рила планина, разположен недалеч от Седемте езера. Хижа Козия стена. Заобиколена от девствена природа, хижата предлага гледки, които спират дъха. Хижа Мазалат. Победителят в гласуването за 2015 година. Хижа Моргана. Предлага едни от най-добрите условия за настаняване в планината. Хижа Рай. Райски гледки и едно от най-популярните места за спирка и почивка по маршрута към връх Ботев. Заслон Тевно езеро. Със своите над 2500 метра надморска височина, той е най-високият сред финалистите тази година. Хижа Тъжа. Внушителна панорама към масива на Триглав и една от спирките по маршрута Ком Емине. Хижа Яворов. Мащабните ремонтни дейности в последните години я превръщат в една от най-приятните места за нощувка в Пирин. А сега е време да научим името на победителя в гласуването за Хижа на годината.